Здравейте, скъпи приятели! В околностите на пистата Red Bull Ring се намираме и в тази прекрасна атмосфера ми е наистина, как да кажа, малко странно да коментирам отново темите, свързани с разпределението на парите, с кондицията на Формула 1 в момента. Но все пак тези въпроси задава Денислав Михайлов, който пита дали ако се върнат старите двигатели, презареждането, различните производители на гуми, ако по някакъв начин се въведе и обратно разпределение на парите, т.е. последните да взимат най-много, най-голяма част от приходите, спорта няма да стане по-интересен. Вижте, гледните точки към състоянието на спорта са изключително много в момента. Значи, Ники Лауда, който тук е голямата звезда, естествено, даде своята рецепта за това как спорта трябва да се подобри буквално преди броени часове. Трябва звука да се увеличи, автомобилите да станат много по-бързо, да стане опасно за каране, пилотите да контролират много повече цялата техника, защото в момента, Лауда обясни, че в момента дори съединителите не са под контрола на... Цялата стартова процедура не е под контрола на пилота. Той натиска, освобождава съединителя и след това всичко автоматично протича и реално съединител няма така, както имаше в неговата епоха с чувствителността на пилота, на кръка му и на всичко останало. Така че, вероятно във всички тези има много здрав смисъл. Но според мен Формула 1 достигна до една абсурдност в своето развитие от гледна точка на колосалните инвестиции, които се правят, за да се постигне успеха. Аз мисля, че споменах за това и преди. В интервюто, което успях да направя с Маурицио Рива-Бене, говорихме за тези неща. Наистина, разпределението на парите и изобщо технологиите във Формула 1 станаха толкова големи проблеми, че те трябва по някакъв начин да се решат. Убеден съм, че няма как да се въведе обратно разпределение на средствата, т.е. най-слабите да взимат най-много пари. Това е нещо, което Бърни твърдо отрича. По принцип той отрича изобщо слабите и недобре представителите се екипи да взимат пари във Формула 1, защото казва, ние стимулираме някой да се представя по-лошо, защото ще му дадем повече пари. Сега вече други въпроси обаче, дали 885 милиона, които примерно има като пари, които трябва да се разпределят между отборите, правилно се разпределят. Дали трябва Ферари да взима 160 милиона. Всички тези теми трябва да се изчистят заедно с самите промени в автомобилите. Според мен двата процеса трябва да вървят съвършено успоредно, защото ако продължава да има такова неравенство и липса на възможност отборите в средата, дори отборите в челото да се борят с лидера, спорта няма как да спечели. Истината е тази, че има интерес, има популярност едно състезание тогава, когато за победата се борят много повече от един, двама, трима, петима участника. Просто тогава има състезание. Дали за подобно нещо ще допринесе, примерно, връщането на старите двигатели, абсолютно не съм убеден. Дали дори въвеждането на различни типове гуми или два производителя на гуми ще допринесе, също не съм убеден. Така че рецепта няма. Просто според мен това, за което се говори в падока, трябва да ви кажа, че истината е тази, че в момента във Формула 1 се говори много повече за това какво трябва да се промени и защо стигнахме до тук и така нататък, отколкото за каквото и да е състезание. Тъй, че в целият този аспект от проблеми, мисля, че все пак трябва наистина да се намери някакво златно сечение. И в него със сигурност парите и тяхното разпределение играят ключова роля. Аз мисля, че говорих за това и по време на едно от последните телевизионни предавания, на една от тренировките, дълго време отделихме на тези теми. Пак в тази връзка и последния въпрос на Денислав Михайлов, какво е моето отношение към шампионатите за издържливост, Формула и така нататък. Значи, голяма част от тези различни от Формула 1 състезания, като Формула 1, като Люман, показва далеч по-добри решения в много аспекти. В Люман правилата са много по
широко скроени, има различни концепции, има различен начин на формиране на успеха. Просто нещата са наистина поставени на друга основа. В Формула 1 има практически един и същи автомобил, една и съща задвижваща система всеки един от автомобилите. Това е коренно различна концепция. Там нещата зависят от настройките, от карането на пилота и така нататък. Но, примерно, във Формула Е, една от най-интересните комбинации от работа между пилота и отбора е свързана с това, че отбора не разполага практически с никаква допълнителна информация от онази, която има и пилота. Няма телеметрия във вида, в който има във Формула 1. Има това, което виждаме ние на екрана, това го има и в бокс. Така че те не могат да му дават напътствия по начина, по който това се случва във Формула 1. Тук в Австрия, например, Росбърг отново питаше как точно спирачките, какъв баланс да избера, какво, гледайте данни. Това е нещо, което Формула 1 може би прехвърли като граница в развитието си. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.